Здравейте! Вие сте с поредният епизод на Автократор. Аз съм Любомир Цанков. От 10 век в Западна и Централна Европа наблюдаваме възхода на източно франско кралство. Въпреки че се смята за по-бедната част от бившите владения на франките, точно тази територия създава едно уникално за Европа държавно образование – Свещената Римска империя. Но за да се случи това, първите двама владетели на саксонската династия Отон I и Отон II имат за задача да създадат устойчива държава. Това първо се отдава на създателя на Свещената Римска империя Отон I, наречен Велики. За да противодейства на ширещите се стремежи на едрите феодали и да засили владетелската власт, той решава да създаде съюз между неговата власт и църквата. Църквата има огромна власт из цяла Европа през средновековието и създаването на могъща монархична власт на базата на религията може само да помогне на владетеля Отон и на местното духовенство. Освен това вече имаме прецедент в лицето на Източната Римска империя. Първоначално херцог при своето възкачване през 936 г., последствие през 962 той е коронован за император. Тази империя от самото начало показва връзка с рухналата империя на Карл Велики чрез коронацията в Ахен. Императорската коронация се извършва в самият Рим, като се използва желязната корона на лангобардите. Въпреки опита на Отон да създаде силна императорска власт, Свещената Римска империя си остава силно децентрализирана до самият си край. Все пак Отон I успява да създаде относително силна императорска власт. По негово време се наблюдава и тъй наречения Отонов ренесанс, който имитира културата в Източната Римска империя. При следващия Отон II продължава политиката по експанзия на баща си и консолидиране на завладените територии. Свещената Римска империя започва да гледа все повече към Централна Италия, което в бъдеще ще създаде конфликт с Източната Римска империя. Самият факт, че се появява друг император в иерархичната стълбица е достатъчен сигнал за ромеите. Те се съгласяват на формулата германски император. При третият владетел на саксонската династия Отон III наблюдаваме върховният момент на имперската идеология, създадена от Отон Велики. Отон е само на 3 години, когато баща му почива. Въпреки това, той е коронован в Ахен за германски крал. Разбира се, той няма как да управлява сам, затова си има регенти. Неговата ромейска майка Теофано и баба му Аделайда. Младата вдовица императрица е в незавидна ситуация. Редовният бунтуващ се роднина Хайнрих Скандалджията има претенции към териториите на империята, като дори сключва съюз с Франция, за да узурпира властта. Типично по-ромейски Теофано му дава херцогство Бавария и неговите стремежи бързо изкасват. Малкият Отон получава отлично образование и е възпитан в духа на Източната Римска империя благодарение на майка си. Теофано управлява като регент от 994 г., след което е заместен от Аделайда. Младият император управлява самостоятелно чак до 994 г., навършил пълнолетие. Краткото управление на Отон III до 1002 г. може да бъде описано като незаинтересованост към държавните дела, с изключение на имперският церемониал и религиозни дела. Попил от майка си историите за славният си род, Отон смята себе си за ромеец, а не германец и не иска да има нищо общо с немската си същност. Нещо, което практически е невъзможно. Той се захласва по ромейския церемониал и прави всичко по силите си, за да го вкара в употреба. Храни се сам на полукръгла маса по подобие на римските императори. По негово време много от старите късноантични римски церемонии са забравени, но той се опитва да ги възроди. Някои от неговите служители изписват имената си на гръцки, както и титлите си. Той управлява не от Италия, Рим, град, по негови думи, най-много подхожда на неговата същност. Живее в бивш римски дворец на хълма Авентин. Дори изображението от епохата, които са достигнали до нас, го представят като типичен римски император, макар с лек немски привкус. Отон често може да бъде видян да участва в църковни събори и всякакви религиозни събития, за разлика от военни походи. По думите на неговите съвременници, той изпитва отвращение към насилието и войните. Въпреки това, на няколко пъти му се налага да води военни походи. През 996 г. застава на страната на папа Йоан XV срещу римският аристократ Кресценций. Отон III се намесва в избора на нов папа,
Като така се избира папа Григорий V, негов братовчет. През 983 г., когато управлява регентката Теофана, вместо малолетният си син Отон, на изток възстават племена от славянски произход, познати като лютичи и ободрити. Те се възползват от смъртта на Отон, смятайки, че сега е момента за разчистване на сметките с имперската власт. Славянските племена от източните граници на Свещената Римска империя са против християнизацията и опеката на немския генерал. Те гледат враждебно на духовниците, които се опитват да християнизират този район. Тези две племена създават въстание, познато като Славянско, през 983 г. Армията на Свещената Римска империя успява да задържи славяните отвъд река Елба, но всичко на изток е загубено. Регентката Теофана не се примирява, организира серия от походи срещу славяните за връщане на загубените територии, като дори лично участва 6-годишния Отон. Въпреки големите си територии, Свещената Римска империя е още далеч от истинската централизация, подобна на Източната Римска империя. Властта в германските земи не може да събере достатъчно войска за потушаване на славянското въстание. На помощ на малолетния владетел идва полски херцог Мешко. Неговата династия е верен съюзник на германските земи още от времето на Отон I. Въстанието е потушено чак през 1003 г. при новият владетел Хайнрих II. Въпреки това, около 1000-та година Отон III признава независимостта на Полша, начело с Болеслав Храбри. Отон III издига Франк архиепископия Гнезно, начело с Радзин Галденти. В средата на 10 век маджарите извършват постоянни набези в посока на германските земи. Дялото на Отон III и Отон Велики разбива маджарите при Вехвелт през 955. Тази германска победа спира окончателно маджарските желания за настъпление в Централна и Западна Европа. В следващите години маджарите или унгарците започват да консолидират своите земи, като задълбочават отношенията си с германския престол. Така се стига до християнската коронация и независимост през 1000-та година на крал Стефан I, първи християнски крал на Унгария. Подобно на Унгария, херцогство Бохемия е във война с германското кралство по време на Отон I. Ситуацията се променя коренно с идването на власт на Болеслав I, който подписва мирен договор с Отон I. Добри съюзнически отношения се запазват при Отон II и III. Към края на своят кратък живот император Отон започва да посещава места на християнски светци и владетели. Така той посещава Гнезно през 999 г. гробът на свети Адалберт или гробницата на Карл Велики. Неговият гроб е отворен буквално през 1001 година и християнските реликвии като златен кръст е взет. Това, което е останало от одеждите му също. Папа Григорий V, който е избран с подкрепата на Отон III, умира неочаквано през 999 г. За нов главен понтифекс е избран Силвестър II, духовен водач на младият император. Слабостта му към религията и ромейският церемониал изненадващо пасват на младият владетел, защото в сложната епоха, в която живее, властва и такива качества се смятат за слабост. Германският император показва, че тези негови умения могат да бъдат повече от полезни. Един от неговите планове е да възстанови Римската империя от времето на Юстиниан. Мечта, която е невъзможна. Защото Юстиниановата Римска империя никога не достига до Германия. Освен това, както вече споменахме, има сериозна пречка в лицето на Източната Римска империя, която не може да чуе за втори римски император. Ромейският ойкуменизъм не признава конкуренция. Разбира се, има пробиви в тази система, но те са тема за други публикации. Отон III живее в последните си години от своя живот в Рим. Понякога му се налага да се завръща в германските земи. Място, което истински му подхожда, място на сложна политическа обстановка. Цяла Италия е разделена на Свещената Римска империя, Венеция, Източната Римска империя и Папството. При поредното си пътуване към Рим през 1001-та, Отон III се разболя от треска или малария и умира само на 22 години. Умира млад, дори за средновековните стандарти. Има теория, че е отровен от съпругата на Кресценций. В същото време, когато умира, към императорската свита пътува неговата бъдеща съпруга, ромейската принцеса Зоя, втората дъщеря на император император Константин VIII. След смъртта на Отон III е върнат в римските земи и погребан до Карл Велики. Ранната смърт на немски император хваща тронът без наследник, защото той няма такъв и никога не се е женил.
Създава се предпоставка за наследствена криза, която не закъснява. Отон III остава в историята като мъдър, религиозен и талантлив император, а неговите изображения ни подсказват, че той наистина се е смятал за ромейски, а не за германски император. Ако видеото ви е харесало, ще ви помоля да се абонирате за канала ми. Чукнете камбанката, за да получите известия за нови видеа.